по-лесно. Отгоре бе. То отгоре се... така. Дай додолу сега. Захвана ли? Чакай. Да покажа. Ето. Ето. Все едно вдяваш конче в игла. И завиваш, започваш. И гледаш да ти долу лентичката, плътно до фломастерчето. Точно така, браво. Виж как става сега равномерно и е по-лесно, нали? Като е до капачката. Плътно. Готова? Айде сега. Бавничко да го извадя. И сега, по принцип, когато работим с ученици, имаме и линейки с кръпчета. Но понеже няма как да я нося и ние, значи много, понеже съм свикнала и мерям върху това кръпче, нали? Да може листенцата на цветчето да станат еднакви. Айде сега залепяш. Нали? Разбра колко лепилци да сложиш, не много, за да не се цапа и ръчичките и кръпче. Стисни мъничко, леко. Готово, това е достатъчно.